Ей, пъток гаден! Няма да гледаш дъщеря ми! Какво правиш, мо? Разгладихте с малко вода от кинефа! Не! После няма на къде! Какво става тук, бе? Явно има. Мамуро! Ко се разгорила такава, като разгорена кобила, ма? А ти, бе, гъсок! Идвай в къщата ме якаш бързо, бе! Айде, бе! Айде, ма, кой ще ми направи салата на мене? Бе, я стига, бе, пиандур! Аз да не съм ти прислужница! Мило, пуснали са кастинг за България търси талант. Мило ми, аз ще участвам! Ще покажа на България има огромен талант! Ма какъв талант имаш, Чимо? Да свири на кавал? Ако искаш па да знаеш ти, Раджило, аз имам много таланти! Теди, кажи му! Ами, те са толкова много, че сега не мога да се сетя. Ще пея, разбира се! Ма ти грачиш като някоя гарга, ма! Айде последвайте нашата гарга в www.govedo.com. Мале, та ако вземе да пее и мъртвите се събудят. Събрание, събрание. От тази жега останах без съзнание. Айде, че в тази жега тъшаците ми станаха на вратовръзка. Понеже е голяма жега, ще направя в двора ни басейн. Че ти какво разбираш по-точно с басейни, бе, Орунгел? Спокойно, мо, аз освен футболист съм и строител. Басейн! Мале, ще си имаме басейн, както в къщата на Кайли Дженерал. Мале, там ще си направя клипа за България търси талант. Ти ли ще участваш в България търси талант, бе, бездерницо? Аз имам божествен глас. Аз ще участвам в България търси талант. Охо, той аз ще участвам. Ти пък какво можеш да правиш, бе? Ти не забравя ли, че аз съм рапър, мо? О, не. Мотивиран съм от кеша, hustle every day. Искаш да ме спреш? No way! Абе, стига, бе, шаранчо! Стига си грачал като някой гарга! Отива да оправиш басейна, че да спестявам вода да се къпа тук в басейна! Аз ще си студявам ракията в него. Само без гносоти, че ще взема се развъдат и гъбички в този басейн. Маклима, кукумявко, от тебе ще се завъдат тези гъбички! Ако имаме басейн, трябва ни и спасител. Значи имате късмет, аз освен футболист съм и спасител. Абе, ти ли, бе, шаранчо? Щом той ще гледа спасител, всички ще се издавиме. Какво искаш, мо? Кой друг ще е спасител от тук, а? Аз поне имам плочки, като Девид Чукачи. Какви плочки, бе, щърбел. Ще да не писва от вас. Мале, мило, няма търпение да си сложа банския. Ти пак, льольо, ми, ако ти цъфли бетона отвън банския. В колко си стюпед. Ще си сложа тиксо, ще го залепя. И после трябва да палиме свеж да го погребваме, питон. Мале, ужас! Тези циркаджийки са за психиатрична болница Карлуково. Тате, айде се оправяме за басейна, че тия пак там ще изтипосат преди нас. Хайде да тръгваме. Ох, как се уредих. Хем ще гледам Зърначкова по бански и хем няма да ям бой. Басейна е готов. Браво на мъжа ми, бе! Отивам си сложа секси бански и идвам. Мухльо, я преди това ми снимай за България търси талант. Хубаво е. Искам пак да те прегърна, искам пак да те целувам. Каралянчо, хващаш ли ме добре? Снимаш ли ме яко? Ланците така добре ли са? Да, шефе, да. Не дей ме наранява, не дей ме обвинява. Виновен ли съм, моля те, обичам те, заклевам се. Браво, шефе, браво. Глупак. Хора, хайде на басейнче! Нямам търпение да си направя визитката за България търси талант на басейна. Да, ще бъде много богаташка. Уф, и аз да отида да се взема сапунчето. Мамо, за какво ти на тебе сапун? Да се изкъпя! Да дойда ли да ти изтъркам гърба? Ио. Абе, ти пък си отиди си изкъпи топките, бе! Мамо, ма как ще къпеш басейна, то водата ще жабурняса? Ми за какво ми е този басейн, като няма да се къпя, бе? Леле, бързо трафе. Лято е време за басейн, ле. Вземи сапуна и се ти, изкъпи в нашия басейн. Хора, в нашото огромно имение вече имаме и огромен басейн, сега ще ви го покажа. Абе, какъв е този менджарски басейн, бе? Бедняшко. Идиот, това ли е големия басейн, бе? От Зрънчо ли го спечели? Какво му е?
Айде, събличай се и влизай. Бе, аз как ще се изкъпа сега, бе? Тък му си бях приготвила сапунчето. Ти без това по-добре да не влизаш, че ще спукаш басейна. Ако та прасна един само на спасител ще ми станеш. После да видим тебе кой ще те спасява. Мило ми, сега къде ще снимам видеото за България търси талант? В този бедняшки басейн ли? Спокойно, ще се опитам да го хвана от определен ъгъл, може и да стане. Давай, Мило, супер си! Секси лейди. Ма стига си пяла, ма! Надуми главата! За всеки, който от мен се вдъхновява от Таначкова цитат, хейта ме успокоява. Ма кой се вдъхновява от тебе, ма? Нито един фен няма! Мило, да продължавам ли да снимам? Не ми спира го, че не знам как да го изрежа после. Айде ми опускай го. Мило, ще ги убиеш. Ами да, то наистина ще ги убиеш. Като те чуят, хората инфаркт ще получат. Охо, сега е моя момент да заснема и моето видео за България търси талант, баце. 100% ще спечеля. Имам басейн, пълен всяки женки. Всички те са мои луди фенки. Лъквай, бе, шаранчо! Фенки, ме мукло! Ти добре ли си, бе? Всяка вечер съм на парти, гледам силикони. Започнах от нулата, сеям ланци за милиони. Бе, какви силикони гледаш? Връщай ми ланците веднага, келеме таково! Ох, зърначкова, дай покажи ми твоите зърна. Абе, какво да покажа, бе? Какво гледаш през този бинокъл, бе? Какво му? Да не се отдават? Не е шега работа. Бе, кой ще се удави в този бебешки басейн, бе? Лъже, гледа ни гърдите. Да, и това. Абе! Тате! Не, моля те, не ме изказвай. Добре, тогава ще влез на басейна и ще гледаш мен. Тоя басейн стана като компот от сливи. Има и една кисела краставица. Уф, доходи ми се до туалетната, чакай да вляза в басейна. От утре по 10 лева вход за басейна, защото аз съм домоуправителя и трябва да се покрия разходите. Сега ще плата с космите ми за този бебешки басейн. Който не плаща вход, няма да влиза в басейна ми. Ланец, аз съм инфлуенсърка. Пускаш ме тука без пари и ще ти направя такава реклама, че ще ти докарам и клиентела, бе. О, не. Чужди хора не искам. Как си ми е пуканката пред тях? Такива да ги нямаме. Който използва басейна вместо баня, плаща 100 лева глоба. В днешно време и мама на тати не дава. Я стига, бе! С бръзна пуканка ли ще стоя, бе? Остави ги да си изкъпят кочинките, че после цялата къща ще мириши на абортирали гугутки. Мило, не дай да се разчекваш така, че дреболите ти висят. Маркуча ти стърчима! Опа! О, не! Видях на брат ми питона! Изкочим от севичката за колелото. Ето ги резултатите от България търси талант. Я да видим сега. Георги Марков, приет. Лилия Начкова, приета. Смятай, щом даже те с бълъци са ги приели. Моята работа е сигурна, баце. Иван Павлов, отхвърлен, да не се явява никога. Щом аз не съм приет, значи и те няма да са приети. Рунгел, какво криеш тук? Дай да видя. Нищо, ти тези листи са за буклука. Ми дай ми ги поне да си тухам с тях, бе. Абе хора, какво стана с България търси талант? Кой приеха? Никой не е приет. Ами нормално. Тато вие нямате талант. Трябваше аз да кандидатствам. Бе, много прост народ в България. Те не са ме избрали мене, защото знаят, че Георги Ланец им голяма конкуренция, бат. Оф, много е топо, бе. Я ми дай малко тия листи. Абе, остави ми ги мал. Ама чакай малко, това са писма от България търси талант. Я дай да видя, бе. Мамайко, аз съм прият! Да, малко поукрасих нещата, само аз не съм прият. Вие сте прияти. Бяхте. Понеже вече ги скъсахте и вие не сте прияти. Какво? Съсипа ми кариерата на певица, бе, идиот! Келеш Долен, какво направи? Съсипа ми мечтите, уби ми надежбите! Марш! Ама чакайте, дали сме едно семейство? Ако един не е избран, никой не е избран! Мама ви откачалки.